Здравейте, аз съм Пер Чочев и добре дошли в моя YouTube канал. Днес, скъпи дами и господа, отново дигаме летвата, защото гостът до мен е един брутален пич. Супер положителен, винаги усмихнат, семеен тип. Той е готин, добър съпруг, предполагам. Да. Да. Еми, искам да ви представя най-готиният пич. Ще чакам още малко и ще щупя джама. Хам ти сериозно, супер драма. До мен сега седи супер дама. Девче. Айде, брат. Здрасти. Искам първо да ти кажа, приятелче, че ти благодаря, че ме подкрепяш и влизаш в моя канал. Много яка идея, как няма? Супер яко. Как се чувстваш в моя канал? Супер. Мириш ли ме? Канализирам, канализирам. Знаеш какво ще правим днес? Да, да, ще реагираме на стария Димак. Димак. Дим ще реагира на Дим Чо. Дим Чо, yes. Изгледах много видеа. Аз това, което намерих е от 2010-та. Но предполагам, че ти имаш песни от преди това. Да, имам много от преди това. Сега точно 2004-та или 2005-та ли да е било, не знам. Но това са първите песни, които почнахме да записваме в един мой приятел. С скайп микрофон, който спъхахме в празна бутилка от кола. И то тогава нямаше скайп. Зато той беше такъв мултимедиен микрофон. И така ги записахме. Първите 20 песни, те са изгубени. Forever, няма ги. Тогава, след още няколко месеца, почнахме пак и така. Да не свърши само. О, мама се, мама са, мама туса. Скоро трите вида да дигна градуса. Пълня джипена и се носам с Снуп. Езика вънка Джордан, але уп. Има нещо. Тези песни, аз ги бях кръстил тогава лошото момче на мама. Мама с Bad Boy. И едно и нали две. Едно е изгубен, нали? Две си е вече там. На 16 мисля, че почнах, 17. На 18 се отказах и до 20-22, до 21-2 годишен, нали, отричах, че правя песни. Аз не пишех имена. Разпространявах ги, като ги пъхах в ABB поща и давах пощата на... давах юзернейма и паролата на хората, които искат да шъснат песни. Да. И така се разпространяваха първите ми песни. А ти знаеш колко песни реално си, знаеш, не имаш? 100% са над 400 вече. Започвайки тогава на 22, 23, 24, вече тогава направих стотната си песен. Тя се казва стотна, нали 100? Стотна песен? Стотна, да. Има я в тубата. Помниш ли как се редяхме пред Хироме? Добре, ей сега, как? Кой те накара така? Тогава нямаше ли Мишо Шамара? Тогава знам, че... Имаше. Те не тъй заребиха те тогава покрай? Шамара беше преди това, прайма на Шамара, нали, прайм таймон беше... Той е началото на тихи. Да, преди да почна аз, да. От тази нататък хип-хопа тръгна, нали, към андърграунда. Тогава аз, моята компания, ние слушахме DRS, Endo, Logoped. Тези, значи тогава имах към 300 песни, нали? Чакай сега, ти 2008 имаш 100 песни, 2010 вече имаш още 200 отгоре. Да. А 2010-2011 вече имам 300 песни със сигурност. А от тези 300 песни имам ли хит или някой, дето да... Това гръмне... са първите най-гръмнали, бяха преди да вляза в студио, преди всичко, една песен Мароман се казва. И питам, трябва ли съм щастлив, се пренесе да тиф, живота пак е да престребам обектив, сив, станал с краката нагоре и пак съм прив. Тази песен, тя тръгна от човек на човек, тогава нямах нито Webox, нито YouTube, нито Spotify, нямаше нищо такова. Имаше MySpace. И тая песен тръгна всъщност аз като вървях по улицата и в Морската и някъде се чуваше от телефон, тогава първи мелодики на телефони също на първите там. Другата песен, която даде много голям отзвук, беше, нали, тя е по истински случай. Там ми изгърбиха, ма откраднаха ми 20 бомбона и направих песента, всичко се връща. Имало едно време момчета, извикярската чета, нямат мозък, отварят пуските за пакета, за сафета. Един е бил тарикат, другия е бил някаква машина, няма проблеми, бе, ще се оправим с вас до година. Ти си продавал? Да. Ти си продавал, в Да, в смисъл,
бомбони, мара. И стана една такава махленска случка, но да, тя може да не я пускам. Жава, сте такива знаете с песен. Чакай да чуем да е. Аз тъпи спомен, но да, както не. Цяла Варна разбра за тази песен и за случката, нали? Майка ти, и нека цяла Варна знае колко сте долни. Изядах ти ли 20 хаба да нос, а сте доволни. Той е инструментал, аз съм го правил. Събича. Аз си направих инструментала, написах смисъл, той е от Ярос. Как мога да ти взема, че имаме 20 бомбона? Еми да, случи са много тъпа случка. След това се оправихме с хората, на смисъл, да, здрасти, как си, това нова. Отзвука беше огромен. Той е първата песен, с която вече цяла Варна разбра, че аз правя песни, нали? Да, чакай сега, искаш да кажеш, че ти си баш лошото момче рападжия. Чак лошо момче не съм бил, щом нали, се е случило така, че някой да ми изгърби 20 бомбона, аз не съм бил чак генгста такова, нали? След това, вече студия, запознавам с сявката, така. Решавам да направя другиран. Да не би да си другиран. Да, и днеска май няма да се прибирам. Да не би да си другиран. На сутринта смисъл пак не намирам. Да взема на Преслава припева. Тази песен вече, то е на друго ниво. Смисъл там вече почва из цяла България. Там са клипчета във V-Box, как избухват от всеки край на България, всеки разбра тогава за Димчо. То защото нали, направих за първи път това, което го правят доста хора днес, не взимат чалга песен и я правят на рап. Значи ти си го правил преди 10 години. Да, буквално едва накарах някой да ми направи, в смисъл от битмейкър. Карах явката, той не искаше. Викам Лочо на трикам, викам моля се брат, направи гото и ще стане голям хит. Като отивах в студиото при Иванката в 21 лека му пръст, той едва му се навида, ма запиши. В смисъл, той не иска да чува там чалга да се чува. Към брат, дай да го запиша, моля са, просто си ще голям хит. И наистина така стана. Ще там нататък пътя ми знаме как всичките мене ме чака, само да паля хачака. Какво те е мотивирал постоянно да правиш песни, да правиш и то си е труд, то не е ами живота 15 и... минути работа, брат. По принцип пееш 15 минути работа. Така ли? Да. В смисъл, те не са обработени, те са много грозни песни. А ти какво записваш това... текст, че вземаш инструментал, да. Снимка и гай? Так, так, айде, даже и нямаш, нали, отначало няма снимка, просто си качах в тая поща и в крайна сметка бях събрал 13 албума по 13 песни. Прожектирах си как ще направя диск, вместо да продавам глупости по улицата, ще продавам този диск. Той ми беше плана, в смисъл имах план. Ти знаеш ли реално? Знаех, исках да успея, представях си го, имаше дни, то се личи по песните, в които съм се отчаивал и съм си казал, няма да стане, в България не става. Тук може си много добър, обаче не става, не става. Мрънкал съм, да. Обаче в същото време някъде отзаде, то е бил плана там и надеждата е била много голяма. И след всички тези неща, те вече ги пускаха нали, в дискотеките, дори в чалга джинс, в чалга клубо и такъв час пик. И тогава наистина реших да направя това нещо с албума, взех дилърски пари, поръчах си 100 диска, 100 обложки, 100 опаковки. В смисъл ти, първата ти инвестиция са дошли от улицата, да си ги набил в това. Пари от трева ги инвестирах в... Ображе, нинджи! Баш Малшана, Баша имаше магазин за скейтове и за ролери, мисля, че такива за блейдърски магазин и той снимаше и такива видеа. И правеше и партията, нали, всеки петък, черен петък правеше в едно, наймаше един клуб. Тогава започнаха, той има езика, нали, на участие там и като разбра, че издавам албум, каза Димак, дай да ти продавам албума в магазина и дай да ти заснимем един клип към този албум. Към брат, нямам пари, как да го заснима, нали. Тук се спокоя, ще взема албума, ще го продавам в магазина, като се продават някакви бройки, ще му платиш за клипа. Да. Към, до супер, много добра идея, аре дай. И първият ми клип по цял ден. Но този клип е Венци от Тутурутка. Явката го има и Килата го има за няколко секунди. Тогава и се запознах и с Килата. Тогава той ми беше писал, има покани на рождение си не в София. А той, значи, той е първият рапър, който така... Да. Защото той тогава пак си има хитове, вече има да, си... Да, Килата тогава, аз го слушах. Имаш хитове, има Баварец ваден от гараж. После на масаж, да. А защо все още нямате двамата парче, дето да смаже? Е, що? Така се е случило, но нищо не се знае. 2021-ва. Да се промени, не мога цял живот да дърпам и да меря улици. Emergency на 112 звъни, Димчо е полудял
те разпознават много по-добре, се особи, че да си гърмиш. Да, гърмя си. Почват участие, точно след една година е баш майсторство. Тя е, за мен, това е самото истинското начало на реалната кариера. Преди това съм имал някакви планове и нещо съм си мислял, че мога да направя, но съм завъртал някакви 400 лева от дискоя. Нито е. А добре, на улицата не са ли ти повлияли? Защото аз имам много познати, които се занимават си до днес, още с тези работи. Те много са изхабени, брат. Особено наркотиците да. Изпилява много на някои хора направо. Аз винаги съм имал ти си мислил. Чувство за самосъхранение. Да, да. Отиваш на автора, ама след автора няма пръжи втори ден, трети ден, три, пети да станеш. Не ти си видял? Прибирам, сега хапвам, лягам си, спъл, ако трябва, пак ще излявам другия ден, ама важното е да хапнеш, да спиш. И в един момент, когато станеш достатъчно голям, когато видиш, че тези неща почват да ти тежат и че всичкото и нещо дърпа назаря, а не че отиваш напред. Ти си много надъхан, ти да. Управляваш света, да, ти ще да. Го превземеш. И в един момент просто трябва спреш да, да се откъснеш от тези неща и край това. Били магиосник, че е направил този инструментал и въобще, че той ми писа и аз не вярвах, че е той. Мисля, аз го дай гледал по Давойс тогава. Знаеш, този човек е известен. А ти по телевизията не си стъпал? Не, аз въобще единия ми клип по цял ден, нали, преди. Да. Няма телевизия, смисъл само... В интернет. Да. И той чак ми звънна и ми прати, като ми прати музиката, инструментал, и тогава вече... О, той реално е той, чай, бах ти, якото. Сега ще направя песен с някой известен вече, наистина. И... гръмна от тогава. Просто и килата тогава почваше да ме взема с него по участия и явно даваше телефона ми на собственици на клубове и някакъв кейто. Всичко в един момент стана той. За няколко месеца човек, буквално ми се преобърна живота. И както тази песен върви по телевизия, радио, така съм на улицата и продавам. И в един момент... ти продължаваш? Да. Еми. И си викам, брат, измери едно от двете. Защото не може. Да. 2012 до 2013 до средата. Значи за почти година и половина то е изстрелване в космоса. Ти не знаеш какво става. Аз въобще не знам какво случва и още продължавам да правя всякакви глупости, всякакви субстанции, алкохол, изобщо рок-стар от всякъде. Гледаш, ето е Димчо, брат. Ето е Димчо. И какво би му казал, ако можеш да му кажеш, брат, сега нещо? Между другото, наистина нищо не бих му казал, защото точно е този Димчо тогава. Му трябваха още няколко месеца след това, за да осъзнае какво трябва да направи. И той си го наломи и го направи. Нищо не бих му казал. Добре, му кажа нещо, ще се обърка и няма да стане това, което съм аз сега. А каква е тайната? Знаеш ли каква е тайната на успех? Това е въпрос. Постоянство. Постоянство и нагласа. И най-важното, да не хвъркваш много, да не губиш съзнание, защото смисъл, изстрелвата толкова нагоре над атмосферата, че ти губиш съзнание. Стигал ли си до такова точно? Еми да, съвсем със сигурност трябва да зарежеш всички субстанции, дори алкохол. Всичко махаш и просто приемаш това нещо за работа. То отстрани може да не изглежда като работа и като нещо сериозно, обаче то е, трябва да го приемеш като работа. Кеша, като влиза. Това трябва да те мотивира, че това ти е работата. И после да, нали, всички да ти викат, а ти само за пари ти го правиш. Ми да, ти можеш ли? На тебе дават ли ти? На мен ми дават. А добре, кога дойде първи момент, в който ти почна да изкараш пари, които може да се издържаш да си кажеш, е, не се има това... Точно лятото, това е след баш майторската, след като тръгват всички участия, на мен не спрям и звъни телефона, списам ми звъни телефона, аз си водя вече програма и имахме в Сарафово участие, аз все още имах дълг към улицата, аз имах 5000 лева да връщам си. Що? Ими, вече съм взимал напред, съм харчил и съм пушил и съм ял, аз съм на заплата съм бил. И точно на това участие в Сарафово, човек, кака, колко пари искате? Не, към 800 лева искаме, за двамата. Нали? Това с фо? Да. Тока, аз не знам кои сте още, не мога да ви дам такива пари. Знаеш, заоградим тук си ни пейки, си стоим двама. Служите там някакъв ваш на входа, ще събираме вход. Някъде към две и отгоре направихме. От Айде. Входа. Да. Стана брутална партия и тогава поделихме си ги, взе ги, седнах в колата с този мой приятел и му към брат. Време да се изчистим. Всичко дет съм събрал и до сега съм връщал. Ето, той са последните.
тогава си откупих душата от улицата. И си казав... Край, да, край, тогава, тогава, тогава ми се... Направо ми се отвори тук трето толкова. Много яко. Ето сега, братко, тук е първите. Това е първото ти интервю, реално. Явката, беби. Явката, беби. О, стига, много реклама стана за мен. Сама един чешък. Ето сега снега ключа. Да, значи, дето сега момента, Ванката, нашия инженер, миксинг, мастер инженер, който без него нищо нямаше да стане. Благодаря. За признание. Той е на върха на пирамидата. А добре, сега гледаш го тия кадри, примерно, гледаш тези неща. Има ли носталгия или примерно пак от другото облегчение? Или носталгия. Носталгия или облегчение? Ми става тъжно, като гледам Ванката, лека му пръст, ми става много тъжно, като гледам той студио. Мисля, че бяха най-яките ми години, най-музикалните, тогава видях другото лице на музиката. Аз до тогава съм нямал никакво уважение, дай се чуя как съм успял с музика, защото съм нямал никакво уважение към музиката. Смисъл, аз влизах и си крадях инструментали като цветни ментали мангали, така е, дето го пея. И си крадях инструментали, хубаво, че беше и Явката да ми кажеш, брат, ай си тя си крадя инструментали, ела аз ще направя, кажи какъв и ще го направя, ела Flame в този студио, запиши да видиш. Аз ще тук искам да ти задам един въпрос. Защо? Първата ми касетка ми беше една компилация. Гледай на... тук, човек. А там ли е камерата? Да. Една компилация. Не знам, бе, брат, виж как той се срамува. Той е... Той е такава нацепене до козирката. Брат. А какво стана с Фо, реално? Аз така не знам каква е историята. Каква е драмата с Фо? Какво стана? Различа в мисленето и малко налагане от негова страна. Така леко, фоликотен вариант да го кажа. Той се опита да се наложи. Над теб, да, като да. Шеф е. Да, нещо такова, да, да. Ти в едно интервю казваш, че... Той да не се усещал как го прави тогава, но това се, нали... Моя гледна точка, аз така го казвам, и не беше никак приятно и това нещо изтрае колко? 2-3 години, най-много. 2 години. 2 години сте бачка, не? Ами да, толкова изтрае. Искам да ти кажа, Димчо, аз се запознах с теб, когато взех този албум, ти даже ми го подари, ти тогава пари не ми взе. Не знам що не ми взе, нещо се прецакал. Не. На участието в Севлево, аз тогава ти беше с Диона, голяма партия стана. Да. Имаше, не знам колко човека, но беше супер спотен, аз снимах видеото. Дойдох при те, викам, Димак, много са кефи, може да на снимка. И тогава, даже и тогава си викам, виж какво е нещо, брат. Аз сега в момента си идвам теб и ти говоря на ти. Ти знаеш как се казвам, предполагам. И такъв, и си викам, ето че може, брат, просто е такива хора като теб, като другите, които каня, брат, съм много надъхвал, че има шанс да се оправят нещата, брат. Имам шанс и за мен, и за моето семейство. Да, да. Има шанс и за хората от среща, които мечтаят, защото ти преди 10 години не си предполагал, че можеш, примерно, ако всичко е наред и имаш работа, всичко, ти можеш да си позволиш един апартамент да си купиш през... Да, аз до издаването на този албум, аз все още не вярвах, че чак толкова стават нещата. Но издавайки този албум, продавайки ги оттам нататък, тръгвайки само нагоре, наистина, 2017-та вече, 2017-та, разбрах, че наистина аз съм благословен. И си казах край на всичко. Край, но виж коя е история, брат? Абсолютно всичко край. Спорт, жената, искам да се изчистя, искам да правя пари и да грабя от живота с две шепи. Ти спомена за жената и как е повлиява на твоя живот. Ти спомена, че тя те издърпала на 50%. Да, казва, тя е огън, че тя го запали. Смисъл, да, точно така. Ето ти споделяш, когато се запознахме преди 5 години, едва ме накарах да излезем. Ти как се запознахте всъщност? Какво стана с нея? Как? Първо виждахме за по улицата с общи приятели и после аз просто я намерих във Фейсбук и почнах да атакувам. Ето тогава си живял при баба си. Да, да. И си имал 20 лева джоба. Да, реално да. Жената така е създадена, че каквото и дадеш, тя го смила и ти го връща двойно. Така е, да. Абсолютно всичко. Ако й дадеш пари, тя ще върне двойно. Ако й дадеш любов, тя ще върне двойно. Ако й дадеш от себе си, твоето ДНК,
тя ще върне дете. Ако й дадеш дом, къща, тя ще го направи на дом. Ако й дадеш продукти, тя ще сготви манджа. Нали? Ако й дадеш нерви, ще върне това. Ще ти изяде главата. Тя ни ти казва, спри това, спри да се държиш като дете, спри да вземаш тези буклуци и такова, защото да ми е яко на мен. Не, тя... Тя го прави за това, аз го осъзнах после. Нали, отначало си викаш, аре, тъз за какво ми дудникът, баба тука иска да спра той, да спра но и да не пуша, да не хоря, да не пия, да не издам с приятели, да не такова. Ами те не са приятели, те са от трепки, само проблеми с тях. Той не е хубаво пушенето, той е вредно, той е гадно и си спрял от него. Един път осъзнаеш като нещо, почнеш си да действаш в твоя, в нейна и в обща полза. Наистина живота ти се оправя. Пък нека те да си говорят вече, той е под чеха, ама той е под такова, ами хубаво, иди там в махлата с унези дечета, изгърбят, ще излъжат и ще кажат брат за брата, той го духа парата, някакви такива пълни глупости, които ти ако си на над 27-8 години, ти въобще няма да ги мислиш тези неща, защото накрая оставаш само ти и жена ти. И кой ще роди децата, а вера ти от махлата? И не искам да свърша. Аз имам много неща, които искам да те питам, брат. Искам още да продължим разговора, обаче, както каза, жената и детето чакат. Да, може пък и втора част да направим. Ще направим, да. Но втората част ще е с предизвикателство. Аз ще се кажа какво ще бъде днес в предизвикателството. Но аз знам, че хората ще гласуват. Аз знам, че хората ще дадат палци нагоре, защото Димчо заслужава палците нагоре. Значи те трябва да дадат палци нагоре, за да направя аз предизвикателство. Ако ги съберем. Ама тя ако дадете слайк, пак има... Те ли? Еми, пак са палци ня. Аз не искам. Добре. Предизвикателството, което искам да направиш, брат. Сега виждаме от 2010-та, ти си вкарал тренда, използвай чалгата, вкарай го като в рап. Да. Искам да направиш трап чалга на песента на Меди. Той ми е следващия или по-следващия гост. Не става ли просто да играя на негова песен? Също става. Аз ще дойда, обаче аз ще дойда, ще го снимам аз това, ще го направя малко тип музикално видео, обаче ще е яко да видим Димчо като мен. Той ще е яко, да. Коя песен ти харесва? Коя песен? Ай, какво е тази за... Иска само да те питам, толкова да ти се... Хора, представете ли си Димчо такъв? Тук ще го направих, Не, хора, колко харесва? Ти кажи, аз според твоя канал. Бъде 8000 лайка. 10? 10. Да. 10 000 лайка. Палци нагоре. Димчо прави песен. Липсинг на Меди. На Меди. Ай. Това ще е брутално. Това ще иска. Добре. Скъпи дами и господа, благодаря ти. Благодаря ти. Наистина ти благодаря, че беше ми се довери да дойдеш, брат. А, че виж колко е яко на монтаж. Ай. Скъпи дами и господа, пишете долу в коментарите, кой да бъде следващия гост в моята поредица. Кой да поканя? Кой да бъде следващия гост? Меди. Меди? Ето, да, ще да. Нали, чаленджа е с него. Какво ще е предизвикателство към Меди? О, не знам. Добре, ще го измислим. Той да направи на моя песен нещо. А що не направите двамата песен? Никой не знае. Да, да. Кой знае? Не, брат. Джимчуйте. Еми, че трябва да се действа, брат. Еми, хора, това беше. Благодаря ви. Абонирайте се. Дайте палец нагоре. 10 000. Липсинг, Меди. Палка, ца, ца. Еми, това е. Благодаря ти, бе. Много яко. Да. Супер. Готово. Оха. Оба. Абонирайте се за канала на Чочев. И за моя. Ще го оставя така. Да офляло. А тук горе ли ще изяде нотификация? Добре, абонирайте се за канала на Чочев и за моя канал. И за на Димчо канала. И за на Димчо канала. Ето, сега мръдни леко само си да фани фокусор. Да, и за на Димчо канала. Ето. Да, добре. Да може да слушате хубава и качествена музика. Бабай. Добре.